В студиото е депутата Христо Петров от Продължаваме промяната Демократична България. Здравейте, господин Петров. Здравейте. Е, днес какво стана в парламента? Половинчати декларации, малко се побихте, малко се поплювахте, малко очила чупихте и накрая закрихте парламента и се разотидохте. Това е едно достойно начало на нашия разговор. Истината обаче малко по-различна. Моя колега Явор Божанков излезе да прочете една декларация, която която вероятно съдържаше около една стотна от езика, който обикновено използват голяма част от депутатите на трибуната. В един момент той беше спрян, а депутатите от Възраждане го наобиколиха, съответно опитаха се да го нападнат и председателя на парламента обяви почивка. Впоследствие обяви и прекратяване на заседанието. Нещо по-важно обаче, което стана, и то не е плюнката на Цончо, а тя не е най-важното в този случай. А малко по-късно господин Костадинов на така наречената трибунка в парламента обяви, че колегата ми Явор, както и там, как го нарече Манол Пейков, те повече, Възраждане повече няма да допуснат те да се качват на трибуната и всеки път, когато те излязат, те ще ги свалят оттам. И аз не знам дали разбирате какво ви казва и какво се случва. Това е нещо, за което много хора предупреждават от повече от година. Едни хора в парламента искат да определят кой може да говори и кой не може да говори. Те искат от тях да зависи. Те казват, ти нямаш право. Нищо, че си депутат, нищо, че си избран от народа. Това, което ни очаква, госпожо Ризова, е ужасяващо. Защото това е само началото. И ако някой си мисли, че тия сценарии са само по филмчета по Discovery, ще научи истината по много тежък начин. Сценарии за какво? Вижте, аз съм се занимавал с... коментирал съм тези мои така колеги, партия Възраждане, няколко пъти. Нарекал съм с истинското им име преди година и половина още. Знаете ли, една от заблудите на голяма част от интелигентните хора, те много се страхуват от управление на Възраждане. И това е една много голяма грешка. По простата причина, че Възраждане не са създадени за да управляват. Те са създадени за да разрушат всичко онова, малкото, което е постигнато през последните 25 години в България. И нещо друго, което много са ни питали през последната година и половина, всякакви хора казват, абе тия, вие трябва да ги спрете, как може да не правите нищо? И причината не е толкова проста. Защото за тези хора стоят българските служби, а техният лидер се казва Румен Радев. Така че никак не е лесно тези хора да бъдат спряни. Само че част от техните избиратели бяха вашите избиратели, поне социолозите твърдят, разочаровани от вас, от Продължаваме промяната, гласуваха за Възраждане. Нали? И тъй като... Доколкото ако твърдите, че техният лидер е Радев, мнозина пък смятат, че Радев е вашия създател. Че нямаше да има промяната без Радев. Аз съм идвал доста пъти при вас и мисля... Нямаме съмнение по въпроса кой е мой създател. За вас знам. За формацията ви обаче е друга темата. Формацията Продължаваме промяната беше създадена от Кирил Петков и Асен Василев с подкрепата на Румен Радев. Това? И това е също и моя, отчитам го и като моя лична вина. Вина че съм успял, че съм се заблудил. По отношение на? По отношение на
президента. При това положение, нека да чуем сега какво каза президента за правителството, което в момента се реди. Колеги, да пуснем, моля. Важна тема в моите разговори несъмнено ще бъде и въпросът за разклатеното доверие и разклатената европейска перспектива на България след срамните записи от Националния съвет на продължаваме промяната и последвалите самопризнания на лидерите. Просто тези събития ни отдалечават с огромни крачки от Европа, като ценности и морал, като принципи и начин на правене на политика. И всъщност тези записи пометоха миловидната евроатлантическа фасада и разкриха озъбеното лице на една пълзяща диктатура и фанатизъм, като заявка за тежки закононарушения, за чистки подписани с кръв, за погром в институциите, за държавна измяна и разбира се, това всичкото дискредитира и европейски лидери. Не очаквам целувката между Борисов и Петков да роди нещо друго, освен отвращение. Много е критичен президента към, мека дума използвам в случая, към това, което е чул от вашето среднощно заседание и от преговорите, които водите с ГЕРБ. Много е интересно как двамата с господин Костадинов използват еднаквия израз – пълзяща диктатура. Може би е случайно. Целувката между господин Радев и Гешев лично мен доста повече би ме отвратила. Но ако се върнем на темата за пълзящата диктатура и за това кой зад кого стои, аз отново ще се върна на това, което ви казах преди малко. В подкрепа на моите думи, един човек, аз не знам дали зрителите разбират какво изобщо, за какво се случва в момента в България. Един човек и една партия излиза и казва, ние няма да разрешаваме на тия да говорят, защото това, което говорят, не ни харесва. Ние ще направим преврат, ако първата и втората партия, избрани на последните избори, направят правителство. Не е ли логично да се запитате, къде е прокуратурата тук? Къде е ДАНС? Някой ще обърне ли внимание какво се случва? Какво чувствате се заплашени? Госпожо Ризова, защото това е призив към насилие, това е призив към преврат. Вероятно, трябва пред нас да извадим Конституцията, за да видим кой има право да говори по този начин. И каква отговорност следва да се понесе за това. Обаче ми е още един въпрос свързан с това. Това е по отношение на другите, но по отношение на вас. И президента цитира това ваше среднощно заседание. Ами там е наполовина сте разделени, господин Петров. Така. На второ гласуване минава изобщо идеята за колаборация с ГЕРБ. Така е. Той на изпълнителния съвет беше така. Така ли? Да. Тоест, какво доверие може да... Вашите симпатизанти и членове нямат доверие на такова правителство. Как Радев, обществото или други да имат, ако то се случи, разбира се. Впрочем, как гласувахте вие? За правителство или срещу? Аз гласувах за. Добре. За правителството, което към онзи момент беше предложено. Това е важно да се каже. Това от първия списък. Тъй като не съм, нямам информация към момента това, което ще добре излезе като предложение. Но кажете как ще бъде легитимно нещо, в което дори собствените ви членове, ръководство и симпатизанти знаете ли как имат резерви? По време на предизборната кампания всички ние от продължаваме промяната Демократична България обикаляхме цяла България и казвахме на нашите избиратели, на хората това. Гласувайте за нас, ние ще спечелим тези избори и ще накараме ГЕРБ да ни подкрепят. Защото за всеки беше ясно, че няма нито една партия да спечели пълно мнозинство. Ние не спечелихме тези избори. Въпреки това, след всички преговори, след всичко, което се случи последния месец и нещо, ние накарахме ГЕРБ и поставихме в положение да ни подкрепят. Искате ли да ви дам, аз доста мислех на идване насам, да ви дам един пример. Ако си представите България, че е една занемарена сграда, занемарена къде от това, че не се поддържа, къде от това, че
някой упорито руши носещите стени. В тая сграда има двама от обитателите, които имат най-големите апартаменти. Тези хора не могат да се понасят. Единият казва на другия: ти си крадец, другия казва: ти си аматьор. Но междувременно сградата продължава да пада. А някой продължава да събаря носещите стени. В един момент идва една руска фирма и казва: абе, искате ли да ви дадем някой лев и да събориме тази сграда и ще ви построим нова, по-хубава. Е, вижте във Владивосток колко хубави сгради има. Ще ви построим нова. Е, добре. Ако вие сте на мястото на този обитател, след като доста време сте имали тия скандали, тия подозрения към другия, не е ли правилно да му кажеш: виж, има три или четири неща, които ние трябва да направим. Трябва да си укрепим стените. Трябва да си оправим, примерно, водопровода. Не знам какъв пример. Трябва да направим три или четири неща. Ясно е, че не мога да се понасяме, но ние живеем заедно в тази сграда. Други няма. Вместо да дадем на тия хора възможността да ни съборят сградата и просто така да ли ще отговаряте на симпатизантите ви, които ще ви попитат, пак изхождайки включително от онзи запис: а защо ще перете Борисов? Нали бяхте срещу модела му? А защо се борихте срещу това? Това ли, тази приказка ли ще разкажете? Никой политик или притча, не може или да изпере друг. Човек може да бъде изпран, така да се каже, единствено от справедлив български съд. Но аз искам да кажа на хората, които ни подкрепят. Моля ви да не хвърляте камъни по нас на всяка едва започната крачка. Ние сме изправени пред едно огромно зло, пред планина от зло. Въоръжени сме с тояги срещу хора с автомати. И ние не сме магиосници. Пред нас има само тези възможности. Осигурили сме си достатъчно възможности да контролираме това, което се случва. Дали има шанс този въпросен съсед да ни изпързаля? Със сигурност го има. Но в първия момент, в който усетим, че това се случи, нищо не ни задържа и не ни пречи да го обявим. А другото, което ни очаква и ще имат хората възможност да го видят следващите няколко дена, е просто началото на руска военна диктатура. Ние трябва да си изберем Европейския съюз или Съветския съюз. Благодаря за разговора. Благодаря и на вас, че отново избрахте Лице в лице. До утре!